Хайде, махай с ръце. Не, сега правим тук клип преди къпане. Правим клип Десита преди къпане, разтяга чорапи на сладоледи. Точно така. Давай, бабо, ръчички. Здравей, пиленце. Здрасти. Здрасти. Деситка. Дай, бабо, гимнастика с крачета. Карай, бабо, колело. Хайде. Така. О, памперса пак жълт. Ти съмняваш ли се? Пак ли бабо направи биля? Стай мирна. Не се стряскай. Ще бъдеш смела, ма бабо, няма да се стряскаш. Какво се стряскаш от сянката си? Точно сега памперс не трябва да се... Не, сега само избърсваш дупито, да ние къпим с лайняните. Айде. Здравей. Как си, приятелка? Чорапи с сладоледи. Боси чопани, с кожи. По-добре. По-добре ли са? Да, само тук отстрани, виж тук преди. Добре, пак ще я намажем. Памперса кило и половина. Килограм и половина памперс. Добре. Други параметри? Давай, бабо, давай. Махай ръце, здравей, краката, точно така, да че стават дълги бедрата, бабо, давай. Айде. Десита, ти си едната. Много мръсен памперс. Мале. Зверска работа. Откъде го намираш това, бабо Аки? Гледай, да ни показва миризили. Хубаво сега да бъдат избърсани дупитата, защото където главата там, задника изобщо малко 5 за 4 такараме. Това не е вярно, много добре я подреждаме. Опа. Айде, драйфус. Що повръщаш ме, баба Манинка? Я да видим. Айде така. Кой пъшка, пиле? Кой пъшка, Мининга? Слигавката жълтата там. Махай. Така, десита. Така, сега събличаме бодито. Кой пъшка, ма, бабо? Давай. Аз искам да изкъпа сама пъти си на Давай. Колко най-много може да бъде клипа дълъг? Опъвай, бабо, крака. Дай ръцете малко. Дигни ръце. Здрасти. Деско. Чакай да изложи кърпата си. Махай, бабо, ръчички. Стопли. Систематите действа леко дезорганизирано. Но не се притеснявай. Така. Сега ще бъдеш съблечена. Така. Браво, бабо. Браво. Гледай какви крака не може да ги фани обектива. Гледай как повръща. Защо бе така ти повръщаш деситка? Дай да ви даде. Лошичко ли ти стана? Чакай да повърши. Маймунче в действие. Тя хълца, какво да е къпа всяка? Няма тя какво като хълца. Тя от водичката ще се оправи. Тя само знае да хълца. Така. Хълца, драйфа, само това и са номерата. Дай ми ръчичка. Дай ръчичка, айде ръчичка, защото баба ти сега е фотографка, не може да помага. Да, в обектива. Гледай в обектива. Точно така, баба. Браво! Айде сега. Много топла вода. Ау. Ето.
Деськата изми. Деска! Кой бабо плаче от банята? Кой бабо плачка от банята? Дай другата ръка. А-а-а-а. Айде сега ще приготвим и... Ще приготвим и сега хавлийката и после пак бабо ще снимам.